Добре дошли в днешното оцеляване. Аз съм Веско 07, а това е Гамер. Ние ще се опитаме да оцелеем в Minecraft сервер. Ще направим поредица от епизоди и нека да започваме. Между другото и тези айтеми, които ги виждате в момента, просто докато намерим място, че беше почти целият сервер резет, докато намерим място, трябваше да просто събираме някакви айтеми. Това просто е правим. Сега да започнем да построим една малка барака. Която ще живеем. Но може би сигурно ще има лак. Какво правиш в момента? Кой аз ли? Същия. Да правя. Ми питам Имам така. семена. Да направя една градинка. Добре, бе, питам те само колко. Този сервер е PvP. Каза се да, Minecraft, може би го познавате. Не е много известен. Играят само около толкова хора. Човек бива да си направим ни кирки, защото те е надават. Ако сте фенове на PvP-то и не обичате да се развивате, да търсите диаманти, има безплатни айтемс на спаун, има безплатни демобори, безплатни дънмечове, не са джампнати, лок и такова и стрели. Ще позбирам за малко. Добре, имахме техническа грешка. Нека да продължаваме. Епизода скоро ще го превършваме, макар че е супер кратко стана. Опа. Просто снимам с една програма, където ми дава да снимам повече от там 10 минути или колко беше. Ще става много голям клип и после мога да го кача. Нека да изкупая малко каланаци. Защо направя тук не си построим къщата вътре, няма смисъл да се мъча. Века, готова е градинката. Аз няма къща да ни е там, тук горе, защото няма смисъл да се мъчим да я строим. По-късно, като се развием. Ако искаш, ще отидя виж тук до водата. Знам, видях така ли си.
Сега ще ви покажем творението на Гамер, неговата уникална ферма, който може би всеки селянин не може. Перфектно. Перфектно! О, какво има там? Въглища. Да знаеш, че къщата... Чакай, аз имам семена. Дръж. Мерси. Трябва да ти покажа къде ще ни е къщата. Чакай. Ей, това? Не, е тук. Ще да взема крафтинг тейбъл. Аз да правя с това градинката ще... Да оголим малко. Ма време да продължим епизода. Само да довърша тук. Гамер, ела да приключим епизода. Ето ме. Така, това бяхме ние. Може би ще има още епизоди. Ако ви харесва, съответно харесвайте. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Довиждане. Аре, бай.